Здравейте хора, аз съм Озорат и днес ще играем втори епизод от сървъра на Георгиес БГ. И така, да. Втори, защото първия се прецака. Да, малко, ама аз пак ще го кача. Надявам се да ме чуете супер, защото малко в настройките забравих да ги променя. И да, хора. Сега. Какво ще правим и ние не знаем. Ще справим огражденията на самия холм. Ама с какво да е? Мале, Need for Speed, брат. Ако се чуете, защо го казваме? Ще им бай лапишките музици. Еми, човек, аз предлагам и така някакво да си го свържем за сега. Е така. Давай. О, кога порасна той дърво, бе? Бати магиосника. Магиосник. Дърво порасни. Ма не бе, кога порасна? Аз допреди малко слушах. Това мале, човек. Е така, поне огражденията за сега. Много ми лаги. Няма да се спомня кога работи. Това не ми е нужно. Ще го търкам. Май се. За сега това мисля да са огражденията. Да, още колко минути ми остане? Още един час, човек. За сега това е от холма, както виждате, нали, малко така. Някой иска да играе в този сървър, да пише. Та кандидатура, да направи някаква кандидатура и да я качи в YouTube. И да такова. Аз ще направя, който напише най-мазния коментар, пече. Не. Трябва да направите кандидатура и да я качите в YouTube, да следите канала и аз да я видя. Абе, той ще направи това, което искам. Ама имаш ли коблестоне? Че ми трябва за холмето. Човек, от теб какво мислиш, че? Отдолу ще го направим и то от каблстона. Не, долу ще е от Не, най-добре такава остана пърка ръва и пода. Ще е най-добре, според мен. Разкажеш гейм като намали. Нямаме много напредък по хомето. Да. Чакай, са и е тук. Няма да ме допуснеш. Как така, бе? Вижте как го измислихме. По-скоро аз го измислих, ама тук трябва да сложа коблестоне. Вижте как го измислих. Някакво, нали, печката тук. И е така, с вратата да се отваряме. Много як просто. И да падаме долу. Ма чакай, бе, това ще от каблстон да се върви с по-кърва. Казвай кога да скачам. Не знам, чакай. Чакаш малко нахалник. Аз не Нахална патка. Аха, ще чакаш. човек. Не знаеш ли не трябва да е така? Как така? Леглото не трябва да кажа, виж. Кое? Не спава. Чакай, аз го... Дай коблестоне. Отиди и вземи.
Така. Снимам сега в момента. В момента снимаш. Ага. Мерси. Малко читна, то ама нищо. Ще се опитам да го закрия. Ама ти в момента говориш ли? Ама аз снимам в момента. Защо го казваш? Защото че се пусна гъмото. Знам. Giveaway. И? Така съм Коста и мога да правя пъти с него. Знам. Това е да си хостер. Не, хора, връщаме се след малко. И така, хора, здравейте. И върнахме се. И сега ще правя пътечката до минута. И ако ще чуете откъде имам толкова сгравил, изхъбих две такива такова лопати и две айрон кирки, или мисля, че три, за да съберат тези материали. Ето и тук още малко имам. Просто това беше мъчение. 20 минути поне ми отне. Ама аз не чувам това. Даже не ми помага. Е. Просто чувам как тук. Тук също ще го... Абе, просто ще развием този лъга отколкото се може. Може би в следващия епизод ще сме толкова се развити, че да убием дракона. Да, в том първи епизод сме нагадали това. Сега не ме питам. Да. Може пък петия вече да ни е на късмет и да намерим Енда. Всъщност. Това ще правим тия, бе. Кандидатурите. Значи за кандидатурите, пак казвам, този сървър няма да ви дам IP. Трябва да направите кандидатура в YouTube и да я качите в YouTube. Нали? Да я качите, да я създадете канал в коментарите и да я видя кандидатурата. Ако нямат канал. Ако нямате канал, ще се направите. Лесно е. Там човек. Така не става. Що? Аз съм просто ще кажа. Е човек. Где е налог? И бе, колко човека те гледат? Как така? Аз имам 9 сабскрайбера. Значи от 9 човека ще изберем един коментар. Да. Ако снимаш. Да, аз снимам. От тези 9 човека Да. изберем един коментар. От тези 9 коментара, ако са, ще изберем един. Или повече, ако са повече коментара. Коментарите. Изберем един човек, който на него ще му кажа IP-то. Само да видим кандидатурата първо. Кандидатурата е за билдване, ако не знаете. Ако този човек не иска този сервер, ще пуснем друг човек. Ще имаме един резервен компютър. Да. И някой, ако може да ми каже как са тегли томбула. Аз май знам. От знака го гледа. Ще ми кажеш ли после? Ай, свигам клипа, докато не довърша това до минута. Хора, мисля това да бъде за този епизод. Аз бях от Зората. Ако мога, коментирайте, оценявайте и чао.